Здравейте на всички, аз съм Кирил Илиев от Reliable Forex Signals. Започвам поредица от видеоуроци, които ще бъдат свързани с терминалите за търговия, тяхните помагала. Общо взето повечето ще се занимаваме с MetaTrade. MetaTrade 4 и MetaTrade 5. Така, този видеоурок, който в момента правя, ще се отнася за експертните системи. Какво е експертна система, на какъв език е написана, как може да я използваме, от какво трябва да се пазиме, общо взето как трябва да се управлява една такава експертна система. Днес на вашето внимание ще представя експертна система, която е писана от наши програмисти. Експертната система е писана и в нея са дадени като логика 11 стратегии, които аз лично съм тествал. Използват се доста формации от свещи. За определяне на тренда в самата експертна система използва тренд линии, плътващи се средни. Смятам, че това е най-доброто, поне за мене. Някои хора могат да кажат тук, че и вълновия анализ е по-добър от това. Както се казва, за всеки влак си има пътници. Така, нека да минем за експертните системи, да ви кажа малко повече информация. Експертните системи са програми, които сами търгуват. Един път сложена и след като й позволите да търгува самостоятелно, тя започва да си прави анализ на дадената валутна двойка, на която сте закачили експертната система, и започва да отваря позиция при сигнали, според зависи от параметрите, които са и вкарани и общо взето какво следи дадената експертна система. Така. Експертните системи, сега ще ви кажа как може да ги ползвате и как може да си ги качвате на самия терминал MetaTrade 4. Отиваме в инсталационната папка на програмата. Ето, в моя случай MetaTrade 4 Admiral Market. Влизаме, виждаме тук MQL4, влизаме MQL4, влизаме в момент само да си подредя лист, влизаме в експерти и общо взето тук се намира абсолютно всеки един експерт, който вие може да закачите. Поставен един път тук, може след това да бъде използван от вас в програмата MetaTrade 4. Какво трябва да направите след като поставите експерт тук? Вие трябва да рестартирате самата платформа, за да може да се обнови и да излезне ето тук в папка експерти. Така, моя експерт се казва Reliable Forex Signals. Сега ще ви покажа как може да го активирате. Значи, това става по две начина. Или го хващате и го приплъзвате и го пускате вътре в прозореца на избраната от вас валутна двойка, или цъкате два пъти, след което ви се отваря това меню, на което вие може да му зададете различни настройки на този експерт, като може да му дадете стопове, лимити, общо взето цялата информация, която е вкарана в експерта. Разбира се, трябва да цъкнете на разреши реална търговия. Като цъкнете разреши реална търговия, вие давате всякакви права на тази тук машинка, която се появи с намръщено човече, да търгува в момента с намръщено човече, защото ние не сме му дали да търгува автоматично. Ние сме дали тук разреши реална търговия, даваме OK, както виждате, той продължава да е с намръщено човече. Обаче има един бутон автоматична търговия. Като цъкнете автоматична търговия, виждате как човечето се променя на усмихнато. Това означава, че вие му давате на този експерт да търгува на тази валутна двойка и да управлява вашата сметка. Така, в момента аз ще го спра, защото всеки един експерт, според мене, не трябва да се оставя сам да търгува. Трябва да бъде следен внимателно. Дали ще бъде да дава някакъв звуков сигнал при отваряне на позиция и вие да му разрешавате, дали ще седите и ще го наблюдавате, вече това си е ваша работа. Моя съвет, който бих ви дал, е да седите и да управлявате сами експертите си.
може да звучи малко, как да кажа, глупаво, нали, експертна система, ама тази експертна система лесно може да доведе до фалит на вашата сметка. Било то по време на новини, било то при някоя кросова двойка. Има много варианти, в които съм виждал проблем с експертна система. Това е робот, който този робот си вижда, следи си данни, случат ли се тези данни, той отваря независимо дали е написан да следи тренда или не. Така, нека да ви покажа моя експерт какво е направил до сега. Значи даваме история на сметката. Тук ще увеличим малко и ще смачкаме графиката, за да може да виждате по-добре. Така, не искам да правя реклама на експерта, защото общо взето експерта работи от 2 месеца. Експерта за сега, както може да видите и сами ще се убедите, той отваря максимум по 30 позиции. 30-те позиции аз съм му задал толкова да отваря. Смятам, че добре се справя. Теста, който водя, е такъв, че той трябва да отваря 30 позиции. Нека да разберем едно, че тези 30 позиции лесно може да се обърнат наобратно и да станат минуси. За сега той има около 200 и няколко отворени сигнала за 2 месеца и мога да ви кажа, че той има 100% успеваемост, което лично мене не бързам да се радвам на това, защото всеки един експерт трябва да се изтества поне 6 месеца. Експерта следи около 11 валутни двойки, отваря си сигнал, когато има сигнал. Както ви казах, вкарани са, доста му е сложен алгоритъма, правен е около 4 години. Мога да благодаря на нашия програмист, който много добре се е справил според мене. Така, както може да видите, част от позициите са скалперски, той си скалпира, отваря от 5 минутна до седмична. До седмична отваря позиции на базата на този анализ. Този експерт съм го пуснал да продава в момента сигнали и да пуска в Zolotrade. Ето, като отидем на търговци, цъкаме да търси потребителя, пишеме Forex конструктор, цъкаме на него. Това е ранга, който е, заради драундауна, който реализира този експерт адвайзър, тази експертна система. Слизаме надолу, може да видим профита, който е направил до момента са 4693 пипса. От 2 месеца е активен. Последователи 2, но това няма значение тук. Позиции, които е отворил, са 247. 100% успеваемост има. Максималният драундаун, това е до каква загуба може да доведе стратегията 156%, което на този етап мен си му устройва, защото това е все пак скалперски, в повечето случаи отваря скалперски сигнали, така че е нормално. Предупреждение тук, че има 100% успеваемост и че може да доведе до висок драундаун на вашата стратегия. Общо взето, тук съм го пуснал, за да може да ми изкарва малко по-подробна информация. А пък и също така, ако се закачи някой, добре дошъл. Така. Това е за експертните системи. След тези 6 месеца, след като минат, аз ще си направя един анализ на експерта, да видя дали е достатъчно добър, за да може да го пускаме на реална сметка или да го оставим да му правим подобрения. Желая ви успех на всички. Надявам се повечето да използват от вас ръчна търговия, защото така е най-добрият вариант. Както знаете, още не е напреднала толкова роботиката, че да може да разчитаме на експертни системи. Затова трябва да разчитаме на самите себе си. Успех на всички!